Щом всичко е по благодат, защо да ходя на работа? Нека обясня. Ако ходиш на работа само за да си платиш сметките да оцелеш, ти все още си в системата на робството. Но когато разбереш какво означава да си под благодат, смисъла на твоето ежедневие се обръща на 180 градуса. Под благодат ти не ходиш на работа, за да оцеляваш, а ходиш, за да изразиш творчеството и креативността, които вече си приел от Бог. Виж какво прави светската система. Това е икономиката на заслугите. Или казано по-библейски, закона. Закона винаги идва с две оръжия. Чувство за дълг и вина, с които те въртат и те държат в робство. И по този начин работата се превръща в тежест, безпокойство и в постоянно вътрешно пресмятане дали съм достатъчно добър, дали ще ме съкратят и дали няма икономиката да се срине. Тази вина действа като вътрешен цензор. Тя задейства алармата в ума ти и те вкарва в режим на оцеляване. А когато си в режим на оцеляване, ти си парализиран. Твоя мозък се свива от страх и блокира. Не можеш да бъдеш креативен, когато подсъзнателно се бориш за живота си. И работата се превръща в затвор от 9 до 5. Но благодата идва, за да промени източника, от който живееш. Твоя морален и социален дълг е изцяло платен на кръста и ти е кредитирана праведността на Христос, защото това е гръцката дума. Твоят баланс пред Бог винаги е на плюс и ти си напълно приет, осигурен и обичан. Когато този страх от липси и наказания изчезнат, вътрешната цензура умира, вече нямаш нужда да играеш роля, да се доказваш пред шефове, колеги или пред обществото. Осъзнаваш, че са ти продали идеята, че ресурсите са ограничени и че трябва да се биеш за своя пай. Тогава спираш да се доказваш, за да заслужиш мястото си под слънцето и започваш да се изразяваш, да разгръщаш всичко, което Бог ти е дал. И работата ти спира да бъде транзакция за време и пари, става експресия на Бог. Ти се превръщаш в ръцете и краката на Бог в твоята индустрия. И големия проблем е как да разгърнеш това, което Той е вложил в теб, ако дори не знаеш какво е то. Ние сме научени, че само това, което се постига с мъка е ценно. Но в Божието царство обратното. Твоята дарба ти идва естествено. Тя ти е безплатна, защото ти е подарък от Бог и точно за това е дарба. Това, което за теб е очевидно, за някой друг е гениално. Погледни нещата, които правиш с лекота и си казваш, това го може всеки. Ами не го може всеки. Това е начинът, по който твоят ум, темперамент, мозъкът ти са устроени да осмислят информацията и да разгръщат някаква концепция. Когато губиш представа за времето, това означава, че функционираш точно в това място. Забележи кога изчезва умората и се чувстваш истински жив. Точно там духът ти е в синхрон с Твореца. Спри да се заклещваш и да блокираш талантите си в кутията на оцеляването. Не дей просто да се редактираш според чужите очаквания. И утре сутрин, като тръгнеш на работа, не се чувствай мизерно, а си спомни, че си независим от тази работа, а зависим от Бог. Независимо дали си строител, администратор, програмист, можеш да започнеш да изразяваш Божията творческа сила и така вместо да оцеляваш, започваш да създаваш там, където си. Излез от режима на оцеляване и започни да царуваш в живота. Сподели това видео с някой, който има нужда да излезе от затвора на просто трябва и да превърне работата си от робство в изкуство.